Dino извънземни роботи напред! Най-после станах великия покорител. По-добре, отколкото сънувах. По ирония и имам малка шапка и всичко. Виж, мълния трещи със сила невиждана преди. Зомби патета на рояци идват на вълни. Тиранозавър от гняв трепери, търси си бой. Но знаем ли с кого се мери? Сега ще види този герой. Невъзможна драма с тези мътви, да, разкажи на мама тази драма сега. О, не! Сънните създания излизат от екрана! Но как се случи? Една птицечовка контролира мен. Да, гигантски пари, дръж го, смажи го, да. Проклетта си, пари, птицечовка.